Казвам се Иляна Стоилова. Откакто се помня, морето винаги ме е привличало. Преди няколко месеца тръгнах от София с идеята да разбера как активизмът и науката могат да работят заедно и как с помощта на знанието може да се грижим по-добре за това, което обичаме. Черно море ми е дало толкова много, че искам някак да мога и аз да направя нещо за него. Докато си седим на сушата и гледаме морето, не осъзнаваме колко малко знаем за него. Затова поемам на едно ново, съвсем различно предизвикателство, с което се надявам да разбера повече за морето от една по-различна гледна точка. Отидох във Варна с много въпроси и срещнах хората, които имат отговори. Здравей! Добре дошла! Много често сме чували от хората, че са учудени защо трябва да съществува институт по океанология, при положение, че нямаме океан. Добре дошла на нашата подводница. Започвам да имам все повече въпроси. Прекарах 3 дни на кораб, взимах проби от морската вода. Влязох в подводница, видях един от най-старите кораби, открити някога на дъното, летях с дрон и видях морето по съвсем нов начин. Опитах се да го видя през техните очи.